Ето ме на езерото Титикака. Не е толкова лесно за произнасяне. Титикака. Това езеро е на около 3800 метра над морското равнище, доста високо. И всъщност границата между Боливия и между Перу минава точно по средата на езерото Титикака. Така че сега ще ви го покажа между другото на картата. Ето го езерото Титикака. И ето тук пише 3800 метра над морското равнище височина. Аз съм ето тук. И всъщност границата между Перу, това е Перу тук и това е Боливия. Границата минава ето по средата на Титикака. И така, това съм аз спрял на самата вода на езерото. Понеже е толкова високо, облаците някой път почти го докосват и човек има чувството, че се сливат в едно. Вода и облаци се сливат в едно. Остава ми още един час до Боливия. Карал съм през Перу. През Перу съм карал вече над 3000 км, 3500 км, 4000, огромни преходи. Огромни преходи. И сега следва Боливия. Боливия е по-малка, но пък пътищата там са по-бавни. Въпреки че и в Перу не бях толкова бързи, като карах през Андите по черните пътища. Така че това е Титикака. И както казах, остава ми още един час до Боливия, боливийската граница. Аз мисля да преспа в Перу, на границата в един град, малко градче, понеже не ми се кара по тъмно да влизам в Ла Пас. Ако продължа до Ла Пас, Боливия, това между другото е най-високата столица в света, на най-високо разположена. Ако карам, ще стигна по тъмно и не ми се кара по тъмно. Така че, още веднъж, ето го езерото. И аз съм готов. Готов съм за път. Така че следващия път най-вероятно ще се появя в YouTube от Боливия.